Какво ще готви Наско този път? Насе? Здрасти, Гала. Здрасти. Виждам месца, да. Яйчица, кашкавалче, така да ни е вкусничко. Разбира се. Добре. Ще направим една много бърза и лесна рецепта за по-заетите хора, които нямат много време да готват. Изключително лесна. Ще използваме шпеков салам, ще използваме печени чушки, домати от консерва, кашкавал, яйца, лук, чесън, магнанос и червен пипер и малко кимион. Изключително лесно, наподобявана, може би, мързелива шакшука, да го наречеме. Ще започнем първо с нея и след това ще продължим с сини катми, родопски, класически. Давай да започваме. За рецептата в загрят тиган слагаме малко мазнина. Домаваме си наситно нарязан лук. Лук, чесън, че задушаваме, чесън, че. До тук ясно. Да. Добре. Задушаваме за около 2 минутки. Добре. И ни е мазничко, така приятничко. Трябва да има мазнина, но не се оливаме много, защото и шпековия салам също има достатъчно мазнина, която ще пусне приготвяне. Така, след като задушиме, ще добавим печените ни чушки, които аз съм нарязал на жулени или на лентички. Аз за това ми едно, като те гледам, едно от най-омразните неща. Така се радвам как хубаво си го нарязал шпека, защото най-мразък по Коледа, Нова година, се правя нещо, което трябва да се реже на ситничко. И всякакви продукти, като трябва да се режат така, ох, никак не обичам. Трябва да кажеш някой лесен начин бързо да се режат. Поръчва си ги нарязани. Това е хубаво. Просто в магазина, който предлагат колбаси, може да ги помолиш да си го нарежат. И всичко е толкова лесно и елементарно. Да. Така, към тази смес ще добавим нашия шпек, който сме нарязали. Добре. Може да използвате даже два вида шпек, тъй като има доста на пазара различни. Да. Като вкус. В случая аз използвам класически и бургас. Добре. Запържваме и него за една минутка-две. Доматите за там ли са? Да. Така. Докато го става това за една-две минутки да се запържи, ще замесим сместа за катмите. Я да видя. Така. Тук вече имам... Не като за палачинки, нали? По-различно. Не, тя е малко по-гъста и в нея има мая. Това е може би едната разлика и я правим с кисело мляко, не с прясно. Добре. Така, имам мая, която е с вода, сложил съм захарта и две лъжици брашно, за да може леко да шупне. Да активираме един вид. След това ще добавим двете яйца. Ще ги разбиеме. След това ще добавим нашето кисело мляко. Добре. Разбиваме и него. Добавяме си олио. Доста по-различно е тестото. Все пак. Но като цяло пак печената е почти еднакво. Да. Така, щипка сол. Любимата ти. Нищо, че ще е сладко и обратното. Може да ги... Между другото, няма много захар в тази рецепта, така че може да ги направим и сладки, и солени. Може първо да си ги направим солени катми с шпеков салам и кашкавал, примерно, запечени. Да. Добре. Така. Добавяме си брашното бавно, за да не стане на бучки. А ако искате да го направите по по-бързи и мързлив начин, може просто да пасирате цялата смес пасата, няма да има бучки. Да. Но ти си почти пасатор, така че ето, виждаме. Нямам нужда от кухненски уреди аз. Трябва ли да ти бъркам нещо тук или не? Добре. Не, това е. Не, тук имам предвид да не или няма. Ами не, няма да загори, така че нямам проблем. Така, ще добавим само тук вече доматите. За да може да заври цялата смес с тях. Домати с парченца малко. Те са домати на купчета от консервата. Да, добре. Такива ли предпочиташ? Специално за тази рецепта може би е по-добре да са такива, отколкото да са цели, защото трябва да ги режете и ова ще стане всичко в домати. Както казахме, рязането... Да. Има начини да го избегнем, ето. Така, ще добавим тук още малко черен пипер. Червен. Пушен ли сложи или не? Използвам пушен, използвам малко лют също. О, браво, Насе. И малко кимионче. Така. Еха. И малко сол. Оставяме тази смес да заври и после ще добавим яйцата и кашкавала и ще запечем.
Така, връщам се на кътмите. Връщаш се, ти си замесил. Сега трябва само печенето, нали? Да. След като вече е замесена нашата смес, виждате, малко, тя е като бозае малко. Да. Горе-долу. Така консистенция трябва да се получи. В тигана, който ни е загрят, може и за пълченки, може просто не залепаш да е. Масълце. Намазваме с малко масълце. И сваляме. Разнасяме. Тя ще бухне тази, няма да е като... Да, това е може би една от основните разлики между палачинките и кътмите, че кътмите стават по-дебели. По-пухкавки. А ще обръщаш ли или не? Да, ще обърнем. Сега ще оставим за около минута, трябва да почти да като изсъхнало отгоре. Да. През това време тук сме почти готови. Така, да. Тук сега трябва да си добавим сварените яйца. Пак ще е голямото рязане, нали? Не, просто ги режем на две. А, добре. Може и цели да ги сложим. Аз мисля, че е по-готино, ако ги нарежем. Да. Разрязваме ги. Нареждаме си ги. Браво. Или магданосчето за тук. Е, накрая за свежест. Да. Ще го сложим отгоре. Така, след като си ги нарежеме, добавяме кашкавал. И тази цялата куфатия ще отида във фурната. Идеята е да посети точно за около 5 минутки, колкото да се запече. Само кашкавал, нали, трябва да се запече. Да. Еми, този път виждам, няма да видим готово. Ще видиме. Аз имам една вече, която се запича. Имаш ли? Да. А, защото видях, че е празна. Ето, това вече е запеченото. Браво, нас. Слагаме малко. Давай сега да видим пресен магданоз. Кътмите, защото... Така. Ни трябва малко време да ни остане след теб. Тя е лесно се обръща. Да. Тя са изключително лесни. Да. Идеята да станат ето така на дупчици. Имаме ги готови и можем да си ги правим с каквото можем решим. Можем с каквото си пожелаем да ги овкусиме, да. Да. Ние имаме един мармелад от есента, който направихме. Много добре си подхожда. И орехчетата, и свежите горски плодове. Просто страхотно. Еми, Насе, много хубави предложения днес. За пореден път. Както казах, лесни, бързи и вкусни. Продължаваме веднага след рекламата. Анди, настанявай се на място. If I could touch your body.